Добро утро! Вие сте отново с красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Имам чудна, специална гостенка днес. Здравей, Дони! Здравей, Марианка! Това е Мариана Маринова. И как да я представя? Сега аз като човек, кажа... който не ползва маски, правени вкъщи. Това ще те питам веднага след като те представя, наистина много държа. Освен Мисис България, какво друго да кажем за теб? Ами, последното ми амплуа е на светски журналист. Работа от едно известно време във вестник Телеграф. Всъщност вече доста време е стана. В отдел култура. Малко хора знаят като че ли, че аз съм завършила журналистика и че моята кариера всъщност много отдавна започва. Ето сега ще разберат. Да. Моята кариера на времето започна всъщност като водеща. Всъщност започна като репортер в новини. Бях съдебен и криминален репортер, което е много интересно. И почти никой не го знае. Да, аз също не го знаех. Доста време изкарах като такъв. Работил съм във всички всевъзможни телевизии на времето, които бяха... Имаше на една телевизия Европа и всякакви такива, които отдавна вече са закрити в 7 дни накрая. И всъщност в последствие станах телевизионен водещ и в последствие станаха и конкурсите, да се подказах малко от нещата. И сега с много титли, с много... Да. Ето, виждаме снимки от Бързам дете, тъй като... Аз съм те поканила, за да те провокирам. Добре. Много ясно. Тук точно това правя. Готова съм. Красиви дами, на които задавам такива едни красиви въпроси, свързани с красотата. Но тъй като видяхме много хубави снимки, няма как да не те попитам. Ти беше водеща на един много голям, може би най-голям, големия и най-хубав конкурс, който някога е провеждан в България. Това беше конкурс за красота. Тук си говорим за красивите неща. Кое е това, което те впечатли в тези дами, които бяха буквално от цял свят дошли? Всъщност, Мисис Вселена е конкурса, който на времето ме раздели с професията ми на журналист. Ето ти още нещо ново, колко много неща казах. Защото след като станах Мисис България, отидох да се явя на конкурса Мисис Вселена една година по-късно. И още една година по-късно вече ме бяха изпратили с договор да разработвам тази марка. Така че в основите на това, което всички сега видяха, 119 участнички. Стои твой труд. Не само мой, разбира се, но сам, аз имам един малък пръст, който е пипнал там. Заедно съвместен е труда на много хора. Знаеш Меги, която основно двигателя на цялата тази история. Меги. Този конкурс на времето ме отдалечи от журналистиката, но пък ме потопи в един уникален свят на красота. Но не само на красота. Ти каза, че конкурса ми е Вселена за красота. Той не е само за красота. Това е конкурс, който търси най-добрата представителка на съвременната жена, бих могла да кажа така. Съвременната омъжена жена. Тя може вече в съвременно време и да не е омъжена. Може и да е разведена. Може да е разведена, може никога да не е била женена всъщност. Напълно възможно е да в днешно време хората да живее на семейни начала. Точно така. Но търсиме най-достойната, омъжена или пък семейна дама, която има деца, която работи, която гради кариера, която се стара да изглежда добре, която носи всички тези дини под една мишница. И отварям на кавичка, бих искала да кажа и все пак жена, която успяла да запази себе си като жена. Това не е конкурс за еманципирани там биткаджийки, които искат да покажат колко са по-силни. Колко се в бизнеса превъзхождат мъжете. Да. Мили дами, хайде да не ги превъзхождаме мъжете. Да, изобщо не трябва. Да всички ви пожелавам по един мъж, който ви превъзхожда, защото тогава точно жената така е истинска жена, когато има един напоследък така силен мъж. Напоследък все по-често си мисля върху този въпрос, че ние жените, ние всички жени, някакси много обвиняваме мъжете, какви били днешно време, днешните мъже не ставали, това не отваряли врати. Обаче ми прави впечатление, че не се обръщаме към себе си. А за да искаш от един мъж да ти отвори вратата, ти трябва да държиш като дама. Точно така. Сега веднага отивам на дежурния въпрос, който задавам на всички, като те красавици, които каня. Какво е отношението ти към домашното разкрасяване, към домашната грижа? Правиш ли си маски за лице или за коса? Така. Аз се пошегувах преди малко с тебе, че съм, нали, както ме наричат майката на силиконките, пък си я поканила тук да говори с домашни маски. Едното не пречи на другото. Да, да. Точно така е. Истината е, че аз до 35 годишна възраст, Адония, ако искаш ми вярвай, никога не съм ползвала никакъв крем за лице, за ръце, за нищо. Крем не съм ползвала никога.
А да не говорим, че дори не съм ползвала, което най-вероятно не е нещо, което не, никак се гордея. Никак добър пример. Така, да. Така не правете. Не, така не правете. Дори не съм ползвала отран. Кремове за да. Против слънце, с да. Фактор. Аз и до ден днес не използвам такива неща. В резултат да. На което сега, като бягах в Маврици, ми се свали кожата 15-16 пъти. И в резултат на което, ето тези... И цялата съм в... Но аз да. Ги обожавам. Аз ги обожавам. Едно време, като живеех в Венецуела, всички да. По-светлични бяха така. Аз много си мечтах да бъда цялата в лунички. За съжаление, те не винаги са добри, доброкачествени, затова. Трябва не, да се пазим. Това не е добър пример. Знам. С други думи, отговорът ти е, че ти от не ползваш... От няколко години изведнъж започнах да ползвам в козметика и да експериментирам всякакви неща. И в началото, когато се ориентирах към готова козметиката... Готова козметика от магазина. В началото ползвах съвсем елементарни кремчета, такива като за 2,46. Впоследствие започнах да чета повече и да се интересувам повече, но наистина опитът ми е от около 4 години, да кажем... Вече ползваме да. Под козметика. Да. Сега, пробвала съм домашни маски, да ти кажа. Варила съм всякакви неща. Примерно, помня, че нещо правих с лавандула, изливах някакви свещи вкъщи. Правила съм маски с яйца. Правила съм с нещо с кисло мляко, мет и не знам какво беше, но най-много съм правила с зехтин и яйце. Ли да е било зехтин. И като сложиш и малко мед и става моята да, любима маска. Точно така. Веднага, защото си говори много сладко и за да не ни свърши времето, аз ще ти покажа, ще те провокирам с подчертавам, най-лесната маска на света, която се прави само с две неща. Пяна за бръснене. Отивате в банята и вземате на гаджето, на брат си, на баща си, на който какъвто мъж имате под ръка вкъщи, вземате му пяната за бръснене. Добавяте една чайна лъжичка, сода за хляб. Това е фантастична маска. Има дами, които казват това маска за лице. Сега веднага я показвам. Една пяна. Пяната, мъжете знаят, аз ще покажа и на жените, тези, които не ползват пяна за коса или други продукти и не знаят, трябва да я, добре да я разклатим. Две лъжици, как ще ги измерим две лъжици? Ето така, на око. Слагате едно количество пяна, добавяте малко сода за хляб, каквато сода имате. Това е всичко, което ни трябва за тази маска. Тази маска почиства дълбоко. Сега, има дами, които ама не свали ли тена? Заради не, това, няма сода. Да свали нищо. На мъжете, като се бръснат на морето, нали не им сваля тена. Те също... Не знам, да, те мъжете вече много да се бръснат. Да, сега е модерно да се сгради. Да. Ето я маската. Мога да ти намажа на едната ръка, за да видиш какво ще се получи. Разбира се, като постои... Да. Това е. Ми, виж виж колко е бързо. Да, да, стой си. Ще си седа с нея и ще си говорим. И ще после... продължим да си говорим. Е така хубаво дебеличко. Мажем на цялото. Лице. Оставяме я и повярвайте ми, ще ви хареса заради много. Заради содата ще има някакъв пилинг ефект, точно най-вероятно, нали? Точно така. Усещам. Оставете и ще видите как хубаво ще ви се почисти кожата. Ако сте от тези дами, които, ама това е за мъже, ама това е... Просто пропуснете тази маска, направете си, аз показвам толкова много други. Но ако ми се доверите и опитате, много ще ви хареса. Един път седмично направете тази маска. Около 15-20 минути я дръжте. Това е моето предизвикателство към теб. Да си, да. Да си направя такава маска. Да, да си я направиш. Аз гледах наскоро една, която много ми хареса, която ти показа в твоята социална мрежа, в Инстаграм, мисля, че беше, или в Фейсбук, не знам, за коса. Пак май беше с пяна ли беше? Пак? Не, маска с пяна за коса. Все още не съм съчинила. Какво беше сега, се сещам, може и да се сещам, последната маска, която показа, помниш? Много маски имам за коса, за твоята коса обаче, добре, сега ще кажа на дамите, аз със сигурност ще я направя и тук. Има една чудесна маска. Ето, бърза рецепта давам в движение, защото ме провокираш за само за тъмни коси. Подчертавам само за тъмнокосите дами. Кафе. Вземате 4 супени лъжици кафе, най-обикновено кафе на зърна, смляно, което го сварявате в 250-300 мл вода. След това добавяте една супена лъжица, разтворено царевично нишесте и го сварявате. Добре. Топличко, нанасяте, не горещо, разбира се, нанасяте на цялата коса, тези с хубавите дълги коси, тъмни като теб, става страхотен блясък, подхранва, кафето действа фантастично. Като казваш кафе, сега се сещам, че си правя едни масажи с утайката от кафето. И мед. Без мед. И мед ли трябва слагам? Да. Моите са без още мед. Една рецепта. Виждате ли бонус днес? Да. Марианка ме провокира и аз издавам рецепти допълнителни. Аз съм го правила тук в предаването.
Това е страхотна скраб домашна приготвена, mm-hmm. с която може да се направи както с утайката, ако имате само машина, да речем с капсули. Не, още по-добре е, ако сложиш и малко кафе, при което не е сварено, което не е изконсумирано, т.е. да съдържа кофеин. Mm-hmm. Защото истината е, че когато правиме скраб и пилинг, това е за да се борим с проблемните зони основно. Mm-hmm. Нали? Тук жените всички mm-hmm. си имаме едни така мастенца. Което било хубаво. Което е страхотно, защото аз сега четах, че това било... целулита всъщност се изтопява с кофеин. Всички продукти на пазара, не всички, почти всички продукти, които имат антицелулитно действие и се продават на пазара, съдържат кофеин, основната съставка. Ето това го правя. Кофеин, така че освен утайката от изпитото кафе, добави малко кафе, което не е обработено, т.е. съдържа целия кофеин и разтривай хубаво с мед. Става. И сега и мед. И кожата добре, гладка. Медът е и зехтина са големите, от най-големите приятели на кожата, на цялото ни тяло. Mm-hmm. Така че не ги пропускай. Добре. Да. Нещо друго правиш ли? Кажи сега, за да дадем още една рецепта бонус. Чакай сега да видим какво правя. Освен кофеина, който нисън съм правила, казах за яйцата. А, с яйца? Нали казах? С яйца си правех преди с белтъка, мисля, че. Помня, че нещо беше, което много ме опъваше. С лифтинг ефект, с ботокс ефект, както искаме, с какъвто, както и белтък да го кръстим е било, този ли? Ефект. Това е ефектът, който наистина изпъва кожата, изпъва бръчките. Ти нямаш нужда, защото това, си защото много хубаво изпъната. Няма значение как го постигаш, изглеждаш страхотно, кожата ти е страхотна, но една маска никога няма да ти навреди, така че ако ти харесало това с белтъка, mm-hmm. прави го смело. Белтък с аспирин съм показвала тук, можете да правите също много добра маска. Знаеш ли какво много ме притеснява на тази маска, която е с белтъка? Че наистина лицето много ти се опъва, обаче да. Това, което ме притеснява, че някак си после остава в един известен смисъл сух. Ами, може ли да добавяме нещо? Ами не, нищо няма да добавяме, защото ако добавим нещо, тя вече няма да има лифтинг ефекта. Аха. Тя, ако я направим мека, ако сложим, да речем, някакво масълце, mm-hmm. тя няма да изпъне, защото тя ще стане мека маска, тя ще стане подхранваща, а не стягаща и изпъваща. Така че, но много е хубаво да почиваш си, ако, да речем, си отделила събота до обяд, mm-hmm. да си мързелуваш вкъщи, да си пиеш дълго и протяжно кафето, няма никакъв проблем да си направиш две маски една след друга. Втората... Една почистваща, да речем с пяната и с... Mm-hmm. И една после подхранваща, в която пък сложи жълтък с малко зехтин, с малко мед и тогава не, вече нещата, съвсем, които, нали, ще които има мляса. Нещата, които съм установила, че на моето лице действат много добре, са витамин С-то и геритамин също можеш, ретинол също можеш, геритамин, че можеш да спукаш една-две капсулки в, ето, примерно, мечелтък, зехтин, малко геритамин. Аз спуквам капсули, това важи ли за домашни? Спуквам капсули, витамин Е. Точно така. И директно, малко е силничко, хубаво е да се поразреди с нещо, но... Да, но дори и по този ето начин... Ето права, виждаш и права. Еми, ти си изключително приятна изненада за мен, защото обикновено дамите, които каня, отговора почти винаги е почти нищо не правя, нямам време, нали, намират си извинения. Ти също си от много-много зетите момичета. Така че имаш време. Ето, виждате ли какво се получи? Това ще се получи с кожата на лицето ви, когато... Да, ще попие. И сега ще разтрием малко, за да покажем. Ти усещаш, нали? Да, но не е нещо. Не, да, усещаш се, едно си намазал някакъв крем с пилинг. Да, заради солото. С лек пилинг. Да. И сега, ако го избършим с една салфетка, ето имаме си тук салфетки, ще видим какво ще се получи на това място, на което третирахме. Искаш ли да дадеш другата ръка? Не знам дали ще се види на камерата разликата, но има... Аз, например, тук има... Това е по-грапаво. Ти имаш хубава кожа, хубави ръце, но тази кожа няма нищо общо в тази. Ето, това ще се получи с лицето ти. Да, не си има разлика. Когато се опиташ вкъщи. Елементарно. Винаги казваме, нали... Най-гениалните неща всъщност
са най-простичките неща. Имаме ги около нас, просто трябва да се сещаме по-често и нали, това е моята роля. Аз за това се появявам тук събота и неделя, за да ви кажа добро утро. Започвайте да мислите какво имате в шкафа, в хладилника, днеска с какво ще се разкрасите и не ми казвайте, че нямате време, защото всеки има по половин един час. Да. Нали, си между другото, искам да ти кажа за кафето, понеже аз в първи момент, като ме опита дали правя нещо вкъщи домашно, и аз казах категорично не. Но за кафето искам да ти кажа, че аз, примерно, всяка сутрин пия кафе. Първо пия една чаша топла вода с лимон. Всички го правим, да. След това пия едни добавки, които са витамин D и такива неща. И след това идва време за кафето. В момента, в който си изпия кафето, от цетката кафето, това го правя почти, не почти, всеки ден го правя, от цетката си взимам кафето, събирам си го в една чашка и когато влеза се къпа, всеки божи ден. Просто добавяй мед. Това е моят да, съвет. Не съм знала за меда. Просто добавяй в чашката по малко мед и си прави за един хубав пилинг. Да не ставам цялата лепкава. Ти ме изненада, много приятно. Първо, искам много да ти благодаря, че дойде. Благодаря. Без да знаеш за какво ще си говорим. Изненада ме приятно, че правиш всъщност много неща. Аз си мислех, да, че нищо не правиш. Какво да ти пожелая? Да си все такава сияйна, зареждаща, красива. Благодаря. Да се така зареждаш с красотата, с която работиш около себе си. И най-вече здраве. А на вас пожелавам здраве и останете с Healthy Weekend. Приготвяме възстановяваща маска за коса. Необходимите продукти са 2 супени лъжици кокосово масло, 2 супени лъжици рициново масло, 2 супени лъжици гел от алоевера,